кажа, че качеството на услугата, която ще го завишим, ще предложим нещо, което до сега не е правено на територията на града. Тоест основното миене ще започне от платното към регулата и включително тротуара. До сега това нещо в този град не е правено. Заложени са по-големи площи, по-голяма кратност и освен центъра се залага широк център, който ще се измива ежедневно, ще се измива всяка една уличка. Говоря малките улички, ще се мият дори 2 пъти годишно. Говоря за малките улички. Иначе останалите ще се измиват, ще се оросява в топлите дни. Ще се мие, освен с маркуч, ще се мие и с дюзи. Затова тази услуга е завишена, защото наистина ще има повече човешки труд, отколкото до сега. Пак повторете, кои улици, колко пак изтащи? Знаете, център, център, идеален център, площада. Всеки ден. Всеки ден. Широк център. Широк център ще се мие